През 20-те години имах приятел, чиято майка го последва в нашия град, когато той си намери работа тук. Тя правеше голяма демонстрация, че го оставя да бъде независим, като не живееше официално заедно, но всъщност беше основно негова сянка. Постоянно се появяваше при него, включваше се в груповите ни срещи и някак си винаги се оказваше третото колело на срещите му. Идиотът не можеше да разбере защо всяка връзка се проваляше след месец. Всички знаехме защо. Майка му случайно се отдиваше по време на филмови вечери, критикуваше житейските избори на приятелките му и като цяло даваше да се разбере, че тя е единствената жена, която има значение в живота му. Тя не просто се натрапваше, тя беше конкурентна. Иронията? Това, което най-накрая разкъса тяхната съзависима връзка, не беше живота му свързан с срещи. Това беше нейния. Един ден разбрахме, че тя се е хванала не с едно, а с две момчета от нашата приятелска група. Изведнъж случайните ни срещи се превърнаха в най-неудобния социален експеримент, който можеше да си представите. Докато ни сервираше закуски, тя правеше продължителен зрителен контакт със своите специални приятели. Приятелят ни бавно осъзнава защо някои приятели избягват да осъществяват директен зрителен контакт с него. След месеци на тази болка той най-накрая се пречупи и постави някои граници. Тя отвърна на удара по класически майчин начин, като пасивно-агресивно забрави да му изпере и му напомни колко изгубен ще бъде без нея. Истината е, че когато в крайна сметка се изнесъл, той отишъл само на 3 пресечки разстояние. Някой